Здравейте, уважаеми приятели, аз съм Огнян. Добре дошли тази вечер в поредният епизод на Смокиновият барон. Ще ви направя едно ястие, което е готино. Не съм много убеден на коя е неговата националност, но мисля, че може да отиде към провансалската кухня или към френската, тъй като хапването е от свинско бонфиле. Хубаво едно качествено парче месо ви препоръчвам да си вземете. А гарнитурата е направена от обикновени картофи и от сладки картофи. Като комбинацията между тези два кореноплодни зеленчука е много успешна и двата вкуса изключително готино се балансират, защото сладките картофи са, ако сте ги хапвали, те са по-скоро, да речеме, от рода на тиквата и имат един леко сладък вкус, докато обикновения картоф, всички му познаваме неговите свойства, но сладките картофи са супер полезни и отиват към супер храните. Това, което ще подчертае френската кухня, е ето тази много готина подправка, аз много я харесвам, прясната мащерка. Тя си е характерна и по-малко за нашата държава, но често за средиземноморската кухня и е много свежа. Така, ще взема две стръкчета и така ще втрия в месцето от мащерката, като това допълнително ще му предостави тези специфични ароматни масла на мащерката. Даже може да го увиете и да престои една вечер или няколко часа поне. Ето така с мащерка и в едно стреч фолио. Това също става. Може да се надупчи, може да се сложат, да се шпикова с чесън. Просто давам идеи. И какво правим сега? Нарязваме така, мисля, че му е добре. Тези стръкчета от мащерката ги слагам в ето тази чинийка, защото в нея ще подреда готовите медальончета, ето сега като ги нарежа. Режете ги така на средно дебели, може би около 2 см, 2 см и половина парчета, като ще ги и чукна с чукчето, защото така са по-плътнички са. Е така. Всеки, предполагам, има чук за начукване на месце. Важен инструмент за кулинарните дами и господа. Нали, има си така неща, които са необходими във всяка една кухня да ги има. Чукчето е също един от тях. Сложа още така един-два стръка. Едно хубаво канапенце за месцето. На мен е свинското бонфиле, контрафилето също е хубаво, то е по-сухо. Как приятно ухае. Ми е много любимо от свинското месо, може би него най-много обичам. И вратните пържоли също са готини, вкусни. Свикнали сме да си ги хапваме. И това е общо взето така по този начин. Сега ще им сложа малко зехтин. Така ще ги намажа. С зехтина. Разбира се, черен пипер. Не може без черен пипер. Хубава подправка черния пипер. Ние сме свикнали доста да я използваме в българската кухня, но и в всякаква интернационална и международна кухня. И сол, разбира се. Не прекалявайте със солта, просто малко да се подчертаят така вкусовете. Така ги оставям. Да дръпнат 10 минути, може би. Не е необходимо да ги слагате в хладилник или в друго. Така че
Сега ще се заема с приготвянето, обелването и нарязването на картофчетата. Картофите няма какво да им сбъркате, просто ги обелвате с белачката и след това моят съвет е да ги нарежете на купчета средно големи. Сега като ги нарежете ще видите точно колко, защото по този начин по-бързо се сваряват и по-равномерно и по-хубаво. После са по-лесни за намачкването, когато се правят на пюренцето. Сега ги нарязвам картофите, и сладките, и обикновените, на ето такива купчета. Няма правилно рязане, както вие прецените, защото така или иначе после ще бъдат намачкани, но когато са малко по-ситни, по-лесно се намачкват, защото малко или много си трябва малко сила, за да бъде пюрето много пухкаво и въздушно. Така. Като ще им прибавя малко морска сол, така да си врат, и задължително капак, за да може да заврат просто по-бързо и този начин да се поспести малко време. Айде да направим пюренцето сега. Картофчетата са перфектно сварени, посварих и ми кокълчетата даже, така че са идеални. Много е важно да използвате ето този уред за намачкване на картофите. В никакъв случай не ви съветвам да използвате пасатор или блендер, по-мързеливо да бъде, защото картофите или всякакъв вид пюре, което се опитвате да направите, не се получава с тези технически средства за наша помощ. Те се използват за други работи, защото пюрето или дадената, което искате да направите всъщност, се получава буквално като лепило за плочки. Изобщо няма нищо общо с пюре. Слагам малко прясно мляко, за да му създадем малко такава една консистенция и разбира се, не може картофено пюре без една хубава бучка с качествено масло. В случая ще ползвам немско, даже може и повече, но ще сложа малко черен пипер. Не много. Така, от любимата машинка. И разбира се, ще сложа малко сол. Като финален акцент ще сложа от мащерката, защото много добре ще подчертае, ще си придаде докато е, т.е. ще подчертае вкуса на сладкия картоф, както и на обикновения. За пюрето си трябва така и малко мъжка сила да се приложи, да се понамачка хубаво, така по-силно. Специално пък ако дамите нямат кавалер до себе си, винаги пък могат да помолят помощта от някой съсед. Или пък могат да ме викнат мен. Аз съм винаги готов да помагам. Все пак, нали, затова сме хора, за да си помагаме. Започвам да печа месцето, като в добре загрят тиган е такъв вид. Уребрен, може и обикновен. Лично аз в случая ще използвам уребрения, тъй като се надявам и си мисля, че ще станат такива ивички като от скара. Може и на скара да се направи, но в случая ще го увалям и в малко бършанце, защото така ще придаде една текстура от хрупкавост и златиста коричка. Това става доста бързо, каквото и да правя на гъста. И някак си все едно има малко по-различен вкус, отколкото на обикновените електрическите котлони. Но няма проблем. Важното е, както обичам да казвам, желание да има, защото като има желание няма оправдание, а като няма желание винаги може да се намери оправдание. Някак така глупост беше. Месето е почти готово, даже му сложих капак
за да се задуши и да стане още по-хубаво. И мащерката, ето вижте, да си пусне още повече своите така аромати. Много добре ухае. Като накрая ще сложа и малко масло. Маслото допълнително ще си придаде своята магия. Така ще го сложим маслото и то от топлината ще се разтопи и ще отиде на всякъде. Така. Чудно. Ако можете да бъдете тук да усетите аромата на всичко това, повярвайте ми, ще да ви хареса, сигурен съм. Добре. Още малко и ще го сервираме. Готови сме. Сега ще го сервираме ястието в по-голяма чини, ако имате. Ако нямате, няма значение. Аз обичам да сервирам в големи чини. Ето така, от това хубаво микс пюре ще направя едно канапенце. Ето по този начин. Ще го разстеля по дължината на чинията, да изглежда така красиво. И ето тук ще сложа няколко от тези хубави бонфиленца, като съм сигурен, че ще бъдат добре ще да са да се получили. Няма как да не са, когато се готви с любов, с внимание, с уважение към храната. Ето така ще сложа от мащерката, която беше в тигана, тук, но ще сложа и от прясната няколко стръка. По този начин. Ще гарнирам отстрани съвсем малко френска салата за цвят и ще сложа от ето този продукт. Вижте знака кой е, смокиня. Това е финна смокинова редукция. И нашето блюдо е готово за тази вечер. Надявам се да ви хареса, да го пробвате и ви пожелавам бон апети, като тази вкусна храна ще гарнирам с френско вино, божоле. То е много вкусно, хубаво божолето, младо вино и с това нещо се гарнира прекрасно. Може и с бордо, може и с друго, въпрос на вкус. Така че ви казвам на здраве, бъдете живи и здрави и до следващия път.